Инструмент, един много интересен инструмент, вие го видяхте в видеята преди малко. Той е служил за прогонване на злите тъмните сили. Използва се и в Египет, по-нататъка. Интересна реминисценция е, че кукерите по нашите земи и до сега пазят такъв един подобен инструмент, с който си служат по време на тяхните обредни танци. Авлуса е родителя на днешния обой, а сирингса е родителя на овчарската свирка. Много интересен факт е, че флейтите са се използвали като акомпанимент на възстановка на бойни сцени. Като ние си мислим, че флейтата е нежен инструмент, но всъщност той може да звучи много епично и богато.